Продължават боевете в цялата ивица Газа. Израелските танкове навлязоха в центъра на Джабалия в северната част, като срещнаха съпротиво от Хамас, които използваха противотанкови ракети и минометни бомби. В южната част силите на Израел обстрелваха град Рафа, без да напредват на самата територия. Въоръжените крила на Хамас и неговият съюзник Исламски джихад използваха силно укрепени тунели, за да организират контранападения. В публично изявление израелският министр на отбраната Йоав Галан съобщи, че ще бъдат разположени още войски в Южния град, където по думите му са унищожени още няколко тунела. Вече са поразени стотици цели. Нашите сили маневрират и са достигнали близо до линията. Тази операция ще продължи с допълнителни сили, които ще навлязат в района. Високопоставеният представител на Хамас, самия Бузухри, отговори, че групировката ще защитава народа си с всички средства. По-рано Южна Африка поиска от Висшия съд на ООН е да разпореди спиране на израелската офанзива в Рафа, като заяви, че тя част от цитирам финалната игра, в която Газа е напълно унищожена. Израел отхвърли южноафриканските обвинения в геноцид в Газа и заяви, че е изпълнил по-ранна съдебна заповед за увеличаване на помощта. На свой ред Съединените щати отвориха временен плаващ кей, за да увеличат доставките на помощи. Все още обаче не е ясно как те ще бъдат разпределени, като се има предвид предизвикателствата, пред които от месеци са изправени ООН и групите за помощ. Организацията подчерта, че предоставянето на доставки по суша е най-жизнеспособният, ефективен и ефикасен метод. Междувременно, ръководената от републиканците Камера на представителите на Съединените щати прие законопроект, който ще принуди президента Джо Байден да изпрати оръжие на Израел. Републиканците обвиниха президента, че е обърнал гръб на ключовия партньор, след като се е сблъскал с широко разпространени пропалестински протести. Не се очаква законът да влезе в сила, но приемането му подчерта дълбокото разделение в страната през изборната година по отношение на политиката към Израел.